Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Не зная как си се решил. Реших се, каза Финли. Ти май си нещо наумил. Май нещо, каза Финли. При тебе ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минеме без сън. Ще минем, каза Финли. При мен да дойдеш, тук виж. Да дойда, каза Финли. До утре ти ще престоиш. До утре, каза Финли. Веднъж да минеш моя прак. Да мина, каза Финли. И утре, знам, ще тропаш пак. Ще тропам, каза Финли. Ще ти отворя, ала чуй. Отваряй, каза Финли. Ни дума някому за туй. Ни дума, каза Финли. Кой? Кой? Аз. Не. Върви си. Върви си. Кой? Аз. Върви си. Не. Върви си. Не. Кой? Аз. Върви си. Не. Върви си. Не. Кой? Аз. Не. Върви си. Върви си. Кой? Аз. Върви си. Не. Аз. Върви си. Не. Кой? Аз. Върви си. Не. Върви си. Не. Върви си. Върви си. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Финли. Не. Каза Финли. Кой? Аз. Върви си. Не. Кой? Аз. Върви си. Не. Кой? Върви си. Върви си. Каза Финли. Кой? Аз. Върви си. Кой? Аз. Върви си. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли. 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 Не знаю. Финли. Финли. Ти. Каза Финли. Не знаю. Не, не
зная. Не зная как си се решил. Реших се, каза Финли. Не зная. Ти май си нещо добил. Май нещо. Каза Финли. Не зная. Каза Финли. Не зная. Не зная. Не зная. Не зная как си се решил. Реших се, каза Финли. Ти май си нещо наумил. Май нещо, каза Финли. You have one new message. Тебе ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минеме без сън. Тебе ще мине ла, каза Финли. Нощта ще мине. Каза Финли. При тебе ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, Финли. При тебе, ела. Ще минем. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, каза Финли. При тебе, ела. Нощта ще минем. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, Финли. При тебе, ела. Нощта ще минем. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, каза Финли. При тебе, ела. Нощта ще минем. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, Финли. При тебе, ела. Нощта ще минем. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, каза Финли. При тебе. Еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, Финли. При тебе. Финли. При тебе, ако дойде вън. Еладе, каза Финли. Нощта ще минем без сън. Ще минем, каза Финли. Това ли е всичко? Искам още. Побързай. Горещо е. Yeah.
ще минеш моя прах. И утре знам, ще тръпнеш пак. Кой клопа в този късен?
Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финли, върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финли, не зная как си се решил. Реших си, каза Финли, ти май си нещо наумил. Май нещо, каза Финли, при тебе ако дойда вън. Елада, каза Финли, нощта ще минеме без сън. Ще минем, каза Финли, при мен да дойдеш, тук виж да дойда. Каза Финли, до утре ти ще престоиш до утре. Каза Финли, веднъж да минеш тоя прак, да мина. Каза Финли, и утре знам, ще тропаш пак, ще тропам. Каза Финли, ще ти отворя лъчо, отваря. Каза Финли, ни дума, някому за той. Ни дума.